Здравейте, приятели! Аз съм Лян Маринов от FlashGate, но днес искам да направим един експеримент. Искам да ви покажа какво е 360 градусово видео, защото е много вероятно да не сте виждали такова. Първо да ви обясня какво виждате в момента. В момента, ако гледате мен и сте от телефон, вероятно усещате, че ако виждате телефона, изображението също се движи. Което означава, че вие, ако се завъртите в друга посока, можете да видите много неща наоколо. В смисъл, на практика абсолютно всичко. Буквално е 360 не само по хоризонталата, а и по вертикалата. Също така, ако сте на телефон или таблет, можете с пръст да движите изображението и да го завъртите както ви е най-удобно и интересно на вас. И това е много странно, защото по интересен начин се записва. Но иска да ви покажа какъв е експириенса, за да знаете, че това нещо съществува. Някои фирми го използват за маркетинг, защото по този начин всъщност аз мога да свържа тази камера, която да стримва на живо в YouTube или в Facebook. Съответно, ако това беше един магазин, аз мога да ви разведа из този магазин. Не знам доколко е съвсем смисъл, но интересното е, че може човека да види навсякъде. Защото ако стримвате просто с телефон, човека вижда това, което ви му показвате. Обаче аз, докато ви говоря, вие всъщност можете да се погледнете наоколо и става много по-смислено. За да ви направя една кратка демонстрация, имайте предвид, че ако сте на телефон, можете да гледате вертикално и хоризонтално и по всяко време можете да се въртите навсякъде и да виждате какво се случва. Така че, тук няма много интересни неща за показване. Предлагам ви да отидем, айде да направим една разходка просто из студиото. Тук има разни продукти за снимане. Тук калата организира, при него винаги е така, но той е изключително организиран и въвежда всякакви нови продукти в таблици, в клауда се качва всичко и така нататък. Но можем да слезем надолу и да разгледаме студиото. В момента съм сложил камерата на един статив, който обаче почти не го виждате, може би в долната част го виждате, просто не съм избрал най-подходящия, но той на практика може да изчезне изцяло. Така че аз мога да вървя и да изглежда все едно няма нищо, в смисъл все едно камерата лети, все едно вие летите. Тук сме при Лео, здравей Лео. Интересно е, когато сложим камерата между двама души, които водят примерно диалог, и вие можете да се обръщате към единия или към другия, да виждате реакциите. Нали, ако това го снимаме с една нормална камера, всъщност трябва да сложим няколко камери. Обаче с една 360 градусова камера аз мога да ви говоря. Представям ви всъщност да гледате как Лео се събува обувките, за да ходи по чорапи, за да не изцапа белия фон. Той в момента подготвя един... Има ли дупка? Не, няма. Няма дупка. Значи всичко е наред. Да. Той в момента подготвя един сет за... Ето тук може да видите камерата. Един сет за продуктова фотография, в този случай е малко по-голям продукт от най-стандартните. И настроява осветлението, прави фона. Тук насам е калата, който експериментира с някакви нови продукти. Тук също имаме един куп продукти. Дори имаме една кухня, портативна, която е тук за друго нещо, което снимахме. Здравейте! Здрасти, Кава! Калата изпробва някакви китайски мини климатици в случая, тъй като трябва да ги снимаме, да направим видео за тях, а не знаем работят ли, как работят, какво точно правят, за да ги представим все пак. Той в момента си играе, забавлява се. Това има и горчни светли. Смятай. Хубаво, че е като нощна лампа, само че бочи, едва ли ще може да се пише с това? Еми да, но това има тих режим. Има тих режим. За сметка на фото. Това е по-яко. Но по-тихо, но все пак не става за спане. А охлажда ли си? Дука си хладничко. Да. Усеща се, не е просто вятър. Да. И представяме, можеш да се огледаш наоколо. Виждате ли? Интересно е, защото от доста време съществуват 360 градусовите снимки, които се правят също с такава камера, но някой ти позволява да снимаш видео. Така че е супер готино. Това, ако например искаме да направим някаква демонстрация, лайв стрим да речем, аз мога да сложа камерата ето тук например и Лео да се снима продуктите
а вие през това време да можете да присъствате на това, което се случва. Много по-различно, отколкото просто един телефон, с който гледате. Както казах, първо защото, когато е с телефон или нещо такова, вие можете да видите само това, което човека реши да ви покаже, и в същото време е много по-ограничено. Но когато е така, вие просто можете да се завъртате и да виждате различни ситуации, различни неща, по всяко време имате тази свобода. Това е много готино, хората не са свикнали с това нещо, и от маркетинг гледна точка се използва все повече и повече. Нас, примерно, ни викат да правим 360 градусови виртуални разходки на магазини и шоуруми. Но видео, 360 градусово видео, това вече е нещо много интересно, но не за всеки става. Въпросът е какво искаш да покажеш, защото ако, примерно, снимаш видеоклип, не можеш да направиш един сет както по принцип, защото ще се виждат светлините, ще се виждат, нали, други камери и така нататък. Но ако един бенд, една група се съберат около 360 градусовата камера, те реално биха могли да запишат един клип по много лесен и забавен начин. Има всякакви варианти. Просто иска да ви покажа как работи. Вижте какво прави Лео. Лео тества осветление. Много е играчка. Хората, когато видят снимка на бял фон за e-commerce, си казват, това трябва ти няколко светкавици, колкото да светят, и нещо бяло отзад, може и стена. Абе, по принцип е така. Обаче, хората, това, за което не се замислят много, е, че какво правиш, когато снимаш бял продукт върху бял фон и на всичко отгоре белия продукт е лъскав и блести. И има и сребристи, блестящи, металоподобни елементи. Какво правиш тогава? Айде, кажи им. Пускай да повярвай в студиото, ще камери, светкавици и всичко, да видим как ще го направиш. Не е толкова лесно. Та в момента Лео извършва нещо наистина много сложно, което в крайна сметка просто виждаш един продукт на бял фон. Ами не е точно така. Има хора, които го правят това нещо за 1,50 лв. Снимката. Ние не сме от тях, но разликата е огромна. Особено при такива продукти. Така че да. Ето направихме една малка демонстрация на това какво се случва в тази част на студиото. Ще се дръпна да не преча на Лео. Дай да видим какво прави Калата. Кала, как я караш? Прави на пара тук, чу. На пара ли го прави? Да, виж, долу. Увлажнява въздуха. Виж. А, то пропуска по-малко вода. Ето аз дори мога почти да ви вкарам в този така наречен климатик. Пропуска по-малко вода, която е прави на... Не е точно пара, просто е на изключително дребни капчици. Различен принцип е. Но пак си има такъв филтър, така ли? Принципът е... Тече вода, която се напоява в... Ваничка, в която се напоява това, което е като филтър. Съответно, вентилатора ще струя въздух през него и го изпарява напред. Смятай. Това е нашето ежедневие. Ние по принцип снимаме много продукти на видео и на снимки. Представяме ги, но абсолютно всяко нещо трябва да бъде изпробвано. Защото ние измисляме начина, по който да ги представим. В смисъл не като някой да ни даде сценарий и да каже, примерно, искам да кажа, че това и това и това. Ние трябва да разгледаме и да решим по какъв начин да представим всеки продукт, какво точно прави, защото много пъти един продукт не съответства, функциите му не съответства с това, което реално е описано за него. Та трябва да ги измисляме тези работи. Извинявай. Между другото, вижте как зад този диспенсър, това е офис диспенсър, зад него, това е само началото на настройките, зад него има една скрита светкавица, която прави така, че фона да бъде наистина бял. Но тя не се вижда на снимките, но е там, иначе няма как. Много е завъртявано това нещо. И така, тук изглежда като пълен хаос, но това е защото Лео има изключително много малки детайли. Ето вижте, примерно тук има камъни. На него много пъти за снимките му трябват камъни или пък му трябва лед. Виждали ли сте лед? Само че от пластмаса. Естествено, няма да си играе с истински лед, защото ще се разтопи докато направи снимката. Той си прави сет, използва пластмасов лед. Има всякакви малки детайли, които му помагат да създаде наистина
реалистична обстановка. Това там, ето сега ще използваме функцията на 360 градусовата камера, ако се обърнете точно обратно, виждате тубички с буички. Това е за да отцветяваме течности. Примерно, трябва да снимаме определен сок, но този сок, когато го осветиш с истинска светкавица, цвета му вече не е като този на рекламата. И ние трябва да направим същия цвят. Съответно го постигаме, смесвайки различни цветове, само за да постигнем точния цвят на сока. Не, че после няма обработка на Photoshop, но е различно, когато го направиш наистина добре, защото е много по-реалистично. И така, мисля, че вече горе-долу разбрахте какво правим, как изглежда офиса, когато не снимаме просто видео за YouTube. Много е готино, наистина. На практика можете да оставите камерата навсякъде и да се наслаждавате на гледката. За лайвстрим е много яко. Не съм го изпробвал още как работи за лайв, тъй като не съм голям фен. Но ако имате желание, кажете, ще го тестваме. Защото това, което правим в момента, може да бъде един лайв, в който аз се разхождам и мога да ви показвам разни неща. Това е, което искат да направят определени магазини, в които имат шоурум. Искат да показват на клиентите си на живо стоката. Но когато е просто телефон, е много по-безинтересно и става скучно. Когато е така, както казах вече, може да се огледаш навсякъде. Е, добре, мисля, че приключваме и придобихте някаква ясна представа за това как работи 360 градусовата камера. Ако имате някакви въпроси за това как работи или искате да направя някакво друго видео, в което да покажа друго нещо, кажете ми и ще го направим. Няма никакъв проблем. Просто реших да експериментирам, за да ви покажа нещо, пък и аз съм правил просто някакви проби и иска да направя нещо малко по-интересно. Окей? Ще се видим скоро в следващото видео. Ако имате въпроси, наистина задайте ги. Ако имате някакви идеи, какво може да се направи, искате да видите как би изглеждало, казвате и ако е интересно, ще го направим. Окей? Okay?